Привет на всички! В това видео ще ви покажем централната част на Гватемала, градчето Ланкин и природния парк Самук Чампей. Много красиво място, в което станахме 3 вечери и общо някъде около 3 дни и половина и се наслаждавахме на прекрасната природа, която е в тази част на Гватемала. До тук стигнахме с лодка и автобус, като пътувахме от Сан Педро горе-долу около 12 часа. Сега ще си кажете, Гватемала е може би голяма страна, не напротив. Това са само 220-230 км, които отнеха 12 часа с това малко автобусче. Цената на човек за този билет струваше 325 кицала, което е горе-долу около 40 евро. За нас това ни се струва изключително висока цена за качеството, което човек получава в самата Гватемала. В цената бе включен билет за лодка от Сан Педро до Панахачал, а от Панахачал пътувахме с автобусче до самия Ланкин още някъде около 9 часа. Пристигнахме вечерта и се настанихме в нашия хостел, който се казва Виста Верде. Самия Ланкин е много малко градче, което не предлага кой знае колко много атракции. Тук просто човек идва да си отпочине и да се наслади на природата. Цената на хостела за вечер на човек е някъде около 10 евро, но не включва за жалост закуска. Ако идвате до Ланкин, ви съветвам да си резервирате предварително място в хотел или в хостел, тъй като тук няма кой знае колко много хотели или хостели, между които можете да избирате. Основната причина, поради която пътувахме до Ланкин, бе Самук Чампей, който е национален парк в района на Алта Вера Пас. Националният парк се състои от естествен 300 метрова ровиков мост, под който минава река Кахабон. На върха на моста има поредица от стъполовидни тюркоазни басейни, които са популярна атракция за плуване сред местното население, както и сред пътуващите. За цялата екскурсия платихме около 150 кицала. Първата спирка бяха водопадите на Самук Чампей. Там прекарахме някъде около 1 час, след което се спускахме по реката, седнали в едни като пояси. Беше изключително приятно, тъй като не знаехме откъде тръгваме и не знаехме къде пристигахме. Беше голяма атракция за нас. Нашата група беше някъде около 15 човека и си изкарахме наистина страхотно, спускайки се по реката в Самук Чампей. След спускането по реката и след посещението на водопадите, направихме една доста интересна спирка до една от многото пещери в района. И да, тази атракция нямаше как да заснемам, тъй като ние се намирахме в абсолютна тъмница, може да си представите, наистина много дълбока пещера, в която обикарахме около 1 час и то без началници, ами държащи по една свещ. Това, което можете да си представите, че обикаляхме наистина нагоре-надолу спускания в една пещера, която беше и пълна с вода, което означава, че от време на време трябваше да скачаме във водата, да се катерим нагоре-надолу с държащи по една свещ. И често се случваше, че тази свещ просто изгасваше и човек, ако нямаше пред себе си или зад себе си друг човек от групата, просто трябваше да се движиш в абсолютна тъмница. Това приключение в тази пещера беше доста интересно, но от друга страна и доста опасно, тъй като в самата пещера има много подводни камъни, които човек нямаше как да ги види и много от нас така излязох от пещерата с леки наранявания, но слава богу на нас абсолютно нищо не ни се случи. Подобна екскурзия предполагам, че няма да бъде допусната в Европейския съюз, тъй като беше изцяло без предпазни средства, а и не беше кой знае колко добре организирана. Предполагам, че гватемалците са свикнали на туристи, които са леко по-екстремни в своите начини. Така, след като оцеляхме в тази пещера, направихме една пауза от около половин час или 40 минути, а пък ние решихме да летим с дрона, тъй като тук се виждаше абсолютно най-красивата част от Самук Чампей.
След обедната почивка се отправихме и към самите сладководни басейни. Пътят от нея някъде около 15-20 минути. Имаше и възможност да се качим до една от панорамните гледни точки на Самух Чампей, но тъй като навън градусите бяха около 38, решихме да използваме времето по-скоро да се къпем в самите басейни. Тъй като беше неделя, можете да си представите, че самата местност бе изключително посещавана и от самите местни. Нямахме най-голямото спокойствие на света, но пък се забавлявахме, докато наблюдаваме как местните хора, как се къпят, как си правят пикник и как празнуват рождени дни и други празници. Здравейте! Пристигнахме успешно след един от най-ужасните пътища, които изобщо някога сме виждали. Общо взето не разбираме за какво става на въпрос. Сега ще ходим към един водопад, където ще се спускаме с ето тези интересни пояси, да ги наречем пояси. Но наистина не знаем къде отиваме и какво ще правим, тъй като нашия гайд не е много организиран, но това е Гватемала. This is Samuk Chapay Park. Now we are here. We're gonna walk like 300 meters inside the park. If you guys wanna do the hike up, that's gonna be like 40 minutes up and 45 minutes down. Before to do this hike, I have to know if you don't have problem or you hurt legs or feet. Why? Because it's all the way up. It's very steep, you know? It's 40 minutes up. Also, today there in the park are many people, so you're just gonna have like 2 or 3 minutes to make some pictures there, you know? So think about it first, because this is only for pictures. If you don't wanna do this, you can go straight to the pools. Yes. Here from the pools it's only 10 minutes and the way is flat. Okay. And also there are many people as well. We should go there and catch our place where we're gonna swim. We make some drone photos. So listen. This is Samuk Chapay Pools. This is Gabon River. It is like a big cave where the river going underneath. The river pass under the pools and coming out where the waterfall is. Samuk Chapay is a natural bridge. All the water of the pools is coming from the mountain. It's two different rivers. Also, the name of Samuk Chapay is in Maya. It means where the river healing on the ground. That means Samuk Chapay, guys.
We're gonna make some pictures here. Then we're gonna leave all our stuff in the locker. After that, you guys gonna have time for chill out on the floor.